Здравейте, дами и господа! Ето ни отново с рецептата за супичка. Ще кажете, защо има сирене в тази супа? Ами защото не е супа. И аз за пореден път успях или не успях да ви заблуда. Ами това ще са чушки с сирене. И сега само да проверя. Слагаме и заливката или застройката за супичката. О, не, той сложи яйца. Как можа? Това е супа. Не е супа. Точно това се опитвам да ви кажа. Това е чушки с яйца и сирене. Или така известния нам мишмаш, с което наричаме тази рецепта. В някои области на България, като в Бобов дол, има нещо, което е подобно и се вика пържено, но не е толкова апгрейдното. То обикновено е с стари такива чушки. Не стари и не такива, но от тези червените, знаете ги, които сте ги виждали на кочани. И с яйца. И на това му викат пържено. Но стига толкова празни приказки. Да се върнем на манджата. Гледах един готвач, който се опитваше да ни щупи жълтъците. Защо не мога да ви кажа. В момента аз се стара да не ги, ето виждате, тук е този е цял, и този почти е цял, и този почти е цял. Не виждате много, но това е за момента. Но да направим един рекап или като обобщение какво постигнахме до момента. Именно сложихме чушки и лук, яйчица, сиренце, доматки и яйца, последната щриха. Мисля, че все пак се получава, само така от време на време ще разбъркам и да видя. Да, хубаво е да не загаря отдолу. Ще кажете колко още ще ми бръщолеви този. Аз все пак ще ги щупя жълтъците, нямам им доверие. Все пак се яйца, знаете, има холера, спин, птичи вирус, хужи гриви и така нататък. Още колко ще го бъркаме този мишмаш. От горица 2, да не изгори. И докато яйцата станат готови, мисля, че горе вече са готови. Може би още около минутка. Ще побъркам така още малко. И след като мишмаш ни е готов, виждате, с това, което видяхте, ще поръсим с магданозец. На магданоза, знаете, не му трябва много време. Около 23 секунди. И ето ви една хубава веганска българска манджа. Видеото стана доста дълго. Последен отговор, който ще ви кажа защо веганска. Не е веганска, знам, сиренето не е веганско, но аз така наричам вегетарианските неща в канала, който ми ги следи. И ме познава, може би знае защо, който не ме следи. Това си е негов проблем. Все пак това е ваш избор, може да ме следите, може и не. Ето и последното количество магданоз слагаме. Разбъркваме за последно, виждате колко е хубаво. Почти е като българското знаме, бяло, зелено, червено. И това е нашата рецепта за днес. Пожелавам ви приятна вечер и до нови срещи. Довиждане!